Анализ на Европейския съюз сочи, че в края на юли Гърция, Италия, Алжир и Тунис са загубили общо над 1350 квадратни километра вследствие на пожари. Огънят е засегнал 120 000 души. Глобалното покачване на температурите и опазването на околната среда са неизменно свързани и с туристическия сектор. Туристите често не се замислят за поведението си спрямо природата, докато са на почивка. Вкъщи мисля за екологията доста повече, разделям боклука си и рециклирам. Но когато съм на път, предпочитам комфорта и честно казано, мисля по-малко за природата. Пътуването с самолет е най-честия избор на туристите, които са се насочили към далечни дестинации. Авиацията произвежда около 3% от въглеродните емисии в световен мащаб, но се очаква нейния дял да нарасне. Тук като сме в Тайланд, не планираме никакви полети. Ще пътуваме с влак и автобус. Така ще допринесем за опазването на климата. От години авиокомпаниите твърдят, че търсят начини да намалят вредните емисии. Превозвачите срещат яростна съпротива от страна на активисти, които даже стартираха движение, което насърчава хората да търсят по-малко замърсяващи форми на транспорт или да намалят пътуванията като цяло. По-близки дестинации за почивка, по-малко замърсяване. През 2023 година Европейския съюз също така се споразумя за нови правила, изискващи от авиокомпаниите да използват по-устойчиви горива от 2025 година.